А сега отиваме в Благоевград, където днешния ден на народните будители е особено важен. Учители и ученици от града се обединиха около кауза и тя е да помогнат на любим преподавател в беда, борещ се с рядко онкологично заболяване. Повече за това ще ни разкаже сега Ирина Жерева. Виждаме, Ирина, добро утро, колко много хора има за теб, ученици и младежи. Разкажи ни историята. Колеги, здравейте. В действителност много хора са се събрали тук, Деня на народните будители, за една благородна кауза. Каузата да бъде спасен живота. Живота на техния любим учител Пепа Стоянова, която страда, както и вие казахте, от рядко онкологично заболяване. Изключително много деца, учители, както и общественици има тук. Представители на институции, включително кмета господин Илко Стоянов, господин Златанов от инспектората по образование. Преди обаче да дам думата на всички тях, нека да видим историята на тази жена, която ще ви разкаже сега, е Екатерина Николова. Тя е родител и любим учител. Тя е любимата на поколение ученици, госпожа Стоянова. Може да се каже, че е сбъдната мечта. Тази професия е отговорна, но за мен носи удовлетворение от постиженията на моите ученици. Тук той спечели първо място, беше много щастлив. Откакто преподава, Денят на народните будители е сред най-любимите й. Той е празник за цялото и семейство, тъй като съпругът ти също е учител. Но не и днес. Не съм започвала въобще тази учебна година. За първи път няма да бъда на училище на 1 септември, на 15 септември и на 1 ноември. Няма да бъда сред своите ученици, сред своите колеги. На 25 август разбрахме тази тежка диагноза. Хордома. Това е рядко срещана болест. На 1 милион един човек. След десетки грешни диагнози и неуспешна операция у нас, близките на Пепа откриват начин да й помогнат с лечение в Турция. Там туморът ти ще бъде премахнат изцяло, а шансовете й за живот са големи. Операцията ще струва 120 000 евро, но семейството не разполага с тези пари. Бивши ученици нейни, които 15 години са завършили и просто се сещат за госпожата и изпращат макар и по-скромни суми от порядъка на 20-40 евро. Добрият учител остава в сърцата на учениците и в такива тежки моменти хората помагат. Не е забравена човещината все още, макар че има такива кампании, които се правят фалшиви и в момента хората се съмняват в това дали е истина, дали не е истина. За нас е реалността. Близки учители и ученици не остават безразлични към болестта на любимата учителка по информатика и подемат кампания в социалните мрежи с името «Живот за Пепи». Много съм щастлива, че имам такива колеги, имам ученици, които постоянно ми се обаждат, пишат, дават ми вяра, дават ми кураж. Това ми дава една надежда. Мама най-вече е войник. Тя наистина е войник. Много е силна. Като учител е много мила, много добра, много справедлива. Човек не си избира родителите. Ако бих имал шанса да си избера родителите, пак ще щях да ги избера тях. Помощ на Пепи вече има разкрита и банкова сметка. А любовта към своята госпожа тук изразяват в момента, както и преди малко видяхте, много ученици. Към една от тях, Мими, защо днес си тук? Какво пожелаваш на своята госпожа? Първо искам да честитя празника на всички наши учители и искам да честитя празника на госпожа Стоянова, която страшно много ни липсва. Тук съм, защото искам да я подкрепя, защото искам по-бързо да се върне при нас, защото много ни липсва, защото тя е един страхотен човек, преподавател, една всеотдайна жена. Много ни липсва. Аз съм 12-ти клас и призовавам всички хора, които могат да помогнат, да помогнат, защото искам се по-бързо да видя в училището, да ми преподава и искам да видя на нашата абитуриентка. Добре, благодаря ти. Сега идваме и към институциите. Кмета господин Стоянов е тук и господин Златанов. Господин Златанов, кажете вие защо дойдохте, подкрепяте тази инициатива на вашите колеги и как ще протече днешния ден? Безспорно, че я подкрепям и бих призовал в деня на народните будители да проявим доброта, да бъдем посланници на доброто, да проявим човечност, сърдечност и в крайна сметка да благоприятстваме този процес на набиране на средства в името на това едно така ефективно лечение да се проведе на нашия колега Пепи Стоянова. Тук бих апелирал и към самата нея. Кураж, сили, очакваме те, Пепи,
скоро време да бъдеш сред нас. Господин Стоянов, това, че сте тук, означава ли, че общината по някакъв начин има ангажимент да помогне? Най-вече означава, че подкрепяме тази инициатива, която е създадена от тези ученици, от тези деца. Няма как да не застанем зад тяхната инициатива. И идеята е преди всичко да я подпомогнем емоционално, естествено, че и финансово. Ще опитаме да помогнем в рамките на това, което можем. Естествено, че призоваваме обществеността. Но тази чудесна инициатива на децата трябва да бъде подкрепена. Аз съм и възпитаник на тази гимназия. Личи ви и по облеклото, и последен кадър към всички тези деца, които искат да има живот за Пепи. Можете да видите Facebook страницата. Има и банкова сметка, така че който желае да помогне, може да го направи. 120 000 евро са и много, но и малко, когато има толкова много хора, които искат да помогнат на своята госпожа. Това е за сега. От тук ще проследим и кампанията. Ирина, много ти благодаря. Живот за Пепи. Става въпрос за Пепа Стоянова. Очевидно много обичан учител, преподавател. Виждаме колко много деца, колко много така общественици и кмета, включително на Благоевград е там, за да подкрепи инициативата. Надяваме се, че хората ще подходят така с грижа и с отговорност и ще се включат в тази кампания, защото 120 000 евро, казахме, могат да бъдат и много и малко. В случая очевидно са много. Надяваме се всичко да завърши с тези усмивки, които децата демонстрираха сега.